Ач, какво стана? Майко! Той тръгна да купае без нас. Давай, купай! О, готово е, можем да влизаме! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на The Forest. Преди да започнем, ако искате да гледате следващият възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви подсетя, че утре ще бъдем на живо между 19.00 и 20.00. Така че ще ви очаквам на стримът. Линк към канала за стримовете ще намерите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Пием малко вода и го зареждаме това нещо. От 3D принтера. Да, и камъни вземи, а така. Добре, взимаме гранати за по-големите мутанти. Мисля, че нямаме. Взимам две енергийни барчета. Последния път ги изядах всичките неща. И нямам никакъв хил. Няма нищо с него. Ми напълнете губе! Ай, момчета, потегляме към пещерата за лопатата. А, моля! Между другото, ще е хубаво да си направим зиплайн до определени точки от картата. А, крите се, крите се, крите се! Маските, маските! Вземете си маска! Аз ще се опитам да видя дали ще работи. Ма за какво бе, човек? Аз ще направя за какво. Аз ще крепат зад Василина и тук. Давайте напред просто! Леле, бегай! Монстре, бягай! Това да ви скочи на конче! Да, това е големия изрод! Ефо бе! Аз не виждам от тази маска на къде да ходя. Ами аз я махнах просто. Безполезме. Да му разстои нищо как да направим. Ето тук е входа на... Ето бе! Тук има! А не, ще има повече демидж от всички други оръжи, които имаме. Така... Има някакви умрели. Ама има само плат и въжета. Еми, монстър е освен да ти сложа една кърпа с топла вода на главата. И освен да не играем с куцака, защото всеки път удря без причина е така само за да ми свали хелта. Айди пак. Ми ти си виновен, кой да е виновен? Добре. Ми вземи рибата бе, пич, няма ми взема. Ти си взе предишната бе, куса. Влизаме! Ми дай на мен ми трябва по три. Първобитните пусти, хора карат се за една рибка. Фенер. Една рибка, ма. А, не за палката, е моля. Колко е важно. Фенера. Много лесно. Служете си рибридъра. Тук ще ни трябва, не знам кога, но ще ни трябва, така че си го служете. Къде биш това? Опаля. Да си къде биш това? Най-отясно. А знаеш какво друго? Мале! Вижда се. Аз мисля, ей така да минем пещерата. Оу! Ето тук са зиплайна. Айде. Айде, айде бе се гиде, какво става? Телефон направи бе. Ай мърди се бе. Мама мия. Не умина заради тоя дебелак. Тук има яр танкове. Дойдохте ли? Айде. Къде яр танкове ти ги видя? Ми... По пътя. Някъде. Леле, какво си взима и не казва къде е сабата по пътя, вика. Еми не знам къде беше точно, ето тук има някакви неща. А, има хапчета. Супер. Къде бе? Дънна платка. Хапчета при мен. Аз не знам, вие тия фенери за какво ги пазите, е? Ми де да знам. Ми защото после ми се оплакваш, че не виждаш нещата. Къде е лаптопът? Така. Айде, потапяме се! Let's go! Не се потапя, бе, тапанер. Има проблем обаче. Тапанер. Тапанер. Има проблем. И то е. Ти си проблем. Че ако пътя не е насам, нямам идея на къде е. Абе, васева, сева си. Опаля. Какво знаеш, ти направо нямам дума. Караме! Може яко, ако ме изчакаш. Еми, не могаш и издъхна, ако така чакам, така че. Надявам се това да е правилния път. Нямаше друг, реално. Ето, изплуваме. А, че, баба ми ме чака тука. Бе, Васи. Е, това са мутанти. Аз завръщам, Васи. Аре, лате, бе, жени. Акувам, бе, ей. Айде, айде, бе. Къде бягаш ти, бе? Тос го отдав, давай! А дай, тоже по... О, тос къде пръкна. А, монстъра, мерси, че ме закова. Не стой далече, бе. Убихме ги. Ей, тия можехме да ги убиеме с кръста, ако не се лъжа. Още танко е тук. И още нещо взех. Така. Дай се лъжа броня, аз мисля да се лъжа броня. Нещо ми е, бе! Леле, куде се взеха тия? Не мога да ги оцеля, бе, брат. Браво, мерси, убихте, бе. Не мога да се измъкна.
Не ми казвайте, че монстъра се заклещи. Чакай! Някой ме тапна да го става. Ох! А, защо коцака ме изцапа? Порете изкара! Ти ме тапна, ти ще имаш една поразия всичко на всяка. Така, режи, режи, сине! Този? Не мога да го резна. А, да! Давайте, аз си пия хапчетата. Малко съм жаден, така че ще пина вода. Ще ми взема просто пръчката да ги подскам. А, ер танкове! Ето тук. Да, да, да. Ооо! Wet suit! Взимайте си го! Къде е това? Дреха за плуване! Я да видя как изглежда всъщност. С плавници! Ай, мръдни! Аха, е. Ще се екипираме. Ма как си го сложат това нещо? Е, сега не си го слагай. То само един гръст има в цялата карта или има няколко? Нямам идея. Монстър, ти каза, че копието не сваля демидж и ти си най-често с копието. Как да стане? Не, абсолютно не е вярно това, което казвам току-що. Сега буквално го взех за първи път от последния път, кога го ползвам. Ач, какво стана? Майко! Завиваме! А, тук можехме да сме с шината, между другото. Не мисля, че има значение с шината. А, тук има лутче, бе. Чакайте, ела. Айде, награди. Награди за децата. Йей, хапчета, любимото ми. Наркоман! Има път. Ядене, още хапчета. Имам твърде много черни. А, има пещера насам. Ти си пещера. Има и насам май. Я да огледам. Знаете ли кой ме притеснява? Тука надолу дали има нещо? Не ме притеснява обстановката. Чакайте малко. Чакай. Не. Няма нищо насам на света. Да, там трябва сме. Не, бе, чакай, назад има също. Къде бе? Ето, нищо, има... Няма, не, няма нищо. Е, това е напред, това не е назад. И после искаме монстъра да ни е водач. Ама, ти защо тръгна назад? Аз това те питам. Аз казвам, да че проверя насам е дали има нещо под водата. Охо, бой! С копието е най-добре, защото така не би убрям вас. Да, знам. Защото иначе куцака бате... Умря. Отзад, отзад! Оле-ле! Ама те са много, бе! Оле-ле, поток. Така, убих го! Ето, убихме и тоя! Умряха. О, няма сили, бе. Той е жив. И тост тук е жив. Е, то се изправи! Опа. Взимайте им плата, бе, да направим. Да, готово, умря. Само да не ми съберете моята мутантска броня, която е в моята стая. Че събера всичко. Да. Се налага да и автоматично си баннат. Де. Не ми пука. Аз съм събрал 9 армър за сега. Но получе. Тя са пили алкохол, че. Лошин път. Раз. Какво видя тука, бе? Оле-ле! Ай, какво прави този? Истата репортираща. Добре, умря. Май, да. Режета. А сега на дясно или на ляво сме? Не, май към него, защото... Е, на тук също имаше. Еми, на двете посоки. Я не чакай. Не се върнем, ако няма нищо от тук. А, не, насам няма нищо, май. Ми ето секунда, тук има много. Секунда да си презаредя фенера. Изчакайте. Че батерията му падна. Ай, не може да се напомня какво оръжие, бе. Ето, това е нещо друго. Добре, опаля. Паркирам се тук да не ме удари нещо, да се хилна малко. Реално виждам доста задобряхме. Виждам ония го пича без ръцете, където шива много тежко. Не, това са близнаци, чакайте! Стой! Хвърлям граната! Хвърлям граната! Поред мен е загуба на ресурси да хвърлиш граната. Не! Те ни умряха, лад! Моля! Е, още няколко подска нещо умрят. Чо бе, не бе? Бе, те не мрът, бе, какви са тия? И големия изрод, два големи изрода, ток! Нямам ток. Батерии. Как че нямаш ток? Еми, свършиха батерии. Внимавайте. Чакай, ма. Але-ле. Не се ударат едни други по-ски. Ами, не знам това дали ще работи. Але-ле, като ме тос му удря. Аз съм без копие. Оу, мале, как замахна изрода! Ай, пази се! Аз съм на едно от това, what the fuck? Аз не си служа броня, как ще да. Давай, сега докато е паднал! Ха!
Готово, умряха и двамата. И двамата умряха. Ей там напред, ей там напред има още, чакайте. Ами аз това го режа. Режете, режете. Саундовете много ме кефят обаче. Аха, буба лази. Я чакайте да си извадя копието и аз. Чакайте да се хилам. Да мога да ги боцкам отдалеч. Броя. Гад, мръсна. Време е, че нямам енергия от новото по тази игра. Мале, чарч! То как ме удари, бе? Абе, Васия, как изглеждам? Чакай, чакай! А, Коце ми целя си мутирал като жаба си. Не, една граната, не, бе. Дай, ма, ако мръдни съм, мръдни. Колко му трябва? Не, то... Оръжи. Граната е това. Ми мятай граната. Пази се, монстре, монстре, пази се! Бе, мятай, мятай. Айде, бе! Не знам какво оцелих и какво не оцелих. Ай, то умря. Най, стига мудра ме, ме! Я да видим. Жабите идват! Жаби? Менш. Другия май го убихме, да. Тука са. Помощ на краката ми, не мога да се измъкна. Ох, оцелиха ме за първи път. Аре бе, не мога. Добре, защо толкова малко демиш не бяха оръжата, е? Спокойно, бе! Бях на макс. Брат, много е тясно това, не мога да бим тигна така. Защо умря, бе? Дигни го! Защо се респауна? Не съм се респауна, който ти няма как, ими, как така веднага умря. Коцио! Явно ме удари и ланшот на директа, не знам как става. Оф, чакай, Васе, не мисля. А не, следващия път няма се бутам при вас да се бия, ще оставя вие се бието, докато се отдръпам. Пак, после го излишо. Аз ги стрелям. Умря, умря, умря. Чай си взема стрелите. Абе брат, слагайте си броните направо, бе, няма смисъл. Олеле! Още едно, Коце, Коце, махни се! Абе, споко бе, аз съм с броните, нищо не ми правят на мене. Фърлям граната, фърлям граната, пази се, пази се, пази се! Айде, аз съм на началото на пещерата. Нищо не оцели, бе, Васей, къде я... Оцели го! Убихаме! Бягай назад, бягай назад. Добре. Аз съм енчантнат, на мен нищо не правят. А, аз точно напред си бягам. Не, умирайте, както аз умрях, защото ви респаунва в началото. Ето, обиги, обиги. Браво, браво, браво. Ох, тия бяха гадни изроди. Ама ви слагайте броните, бе, не знам на кого ги пазите. Слагам! Не, слагам всичко да тиям. Така. Готови сме. Аз нямаше кога да сложа. Стреличките ми, милите. Ми да, мутант! Къде? Аба, ще ползвам копито да не ви удирам майна. Те се изплюхат я. Те има още двама отпреде. Идват. А, много да. А, моля, много са. Айри! Пази се, пази се, пази се, Василе! Пази се, пази се. Запали го. Браво. Още един ще запаля. Пази се! Давай, докато е паднал! Ще запаля и другия. Давай, хвърляй! Да, ох. Това ме удари. Още ли един дойде? Йо, как се размята, бе? Оле, още един има! То се запален. Трябва бим тия да бяха запалени. Чакай малко, да. Че... Ай, какво ма удра то, бе? Ай, умре един. Двама умрях. А, не, то не е мъртъв, падна просто. Здравей, приятел. Аз чакам да ми се презареди стамината. О, муж, бе! Бясна двама. Ох. Ма какво ти, брат, защо? Ти имаш шибано тут. Нищо да не ме удара, чух някак броня. А, някой ще ми помогне ли? Къде отиде? Още се биеш, бе. Да. Ето го. Изплюса, изплюса, изплюса. Ара. Това пич ми свали целия армор, който имаш почти. Гърдината мръсна. То костния армор, по-добър ли от тоя или не? Не знам. Сега ще ти кажа. Ай, не пиша, не знам. По принцип този се мисля, че... Не, тек мисля, че е най-добрия, не съм сигурен. А, тук този приятел си лежи. Насам няма нищо. Еми, значи сме напред... Ааа, е, баба Юга! Оф, пак си такъв. Пусни граната, брат. Нямам, изхарчих ги. От най-теко. Чакайте. Аз имам патрони, чакай малко да приберем. Пази се, пази се, пази се, ще ги стъмна. Махни се. Давай.
Ето, стънна ги. Не, нищо не си стъннал. Е, брат, това не работи. Ръгайте ги просто! Ръгайте ги от различни страни! Как ми? Свалих армър! Давай, водка и почти умря! Моля! Ама пич, те се въртят и ми свалят хелт! Как става това? Ох, хард моба. Ай, бак, че пъднато бе, то бях към аз, по извинаш напа на мене, бак, че пъднато. Боскай го отзад! Квичи прасе! Квичи прасе! От три страни, баце. Давайте, режете. Аз срежа от крака на котсто, котсто на монстъра. Свалих цели, не ми свалиха цели армор тия. Еми, добре дошъл. Тия под мене. Граната има вътре. Вземете. Къде? Охо, и це четворка. Нещо пищи отново, бебе ли? Да, бебета, оставете ги, давайте напред. Чакай малко. Мале, тази пещера също е доста трудна. Що бе, те кът са трудни? Да ти кажа, тази е по-трудна със сигурност от предната, не знам какво да говориш. Тук има още флеари. Това са флеари, бе, флеарите са безполезни. Още... Тук... Би трябвало скоро да ти се види края. Тебета, прескачайте. Нагоре сме. Тука ще трябва да се плува. Плувайте. За какво се използва опасата? Е, за да копаем. Можем и гробове да разкопаваме. И много неща. Аре, му стана, брат. Тук плуването е малко, дано няма изроди. Има! Леле, цяло племе са! Леле, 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 боже господи! Аз си да се махам. Върнете се, ако искате да се обърдуваме. Ще ги скипнем просто. Чакай, махни се, ще метна граната. Аз се мога извадим метар обаче тук. Да. Едното се удави, бебе! Я ги удавете всички, бе, привлечете ги. Да, реално, май можем да ги удавим. Нищо ще работи така, ма. Оле, не, боже! Знаете ли какъв е проблема? Че има и от големите. Опа, аз намерих. Ето този се стъпна долу, стъпна се долу водата. Удавиха се, Васе, дърпайте ги във водата всичките. Еми, опитвам се. Пази се, пази се, пази се, пази се. Давай! Айде, гърми, баци! Не мога да изляза на повърхността. Още една мята, още една мята, мръдни се. Оле, това се! Изплю, готово, би ги, браво, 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 коцио! Още един има! Е, то вече, дай да губим, няма си къде границите за това. Еми, два са! Помощ, стъгнах се. Брат, стига бе, това е толкова бъгаво! Абе, давайте бе, влизайте им, какво седите? Питам се да си извадал ръчното, но тук ми се прибираш от близо водата, без ти виждам. Абе, три са бе, какви... Да, три са, три са. Така е малко. Няма. Трябва да си взема... Граната ли ще хвърлаш? Ми май, ма трябва да се намеся и тук, така. Тя ми останаха три. Чакайте, и аз трябва да ям. Бъгнах. То сме пие бе, брат, във водата, what the fuck? Братка, как дойде тука, бе? Пази съм остре, пази съм, мятам граната. Давай, гледай да ги оцелиш. Той я го удавих. А един остана, ето го. Да, един е. Чакайте да си извада оръжието, че тая игра побила на куче. Оцелих го. Върнаха мен! Аз го привлякох. Пази се. Умря. Падна. Не умря. Ама аз бъгнах. Умря. Готови сме. Сега умря. Можем да режем. Ай, пак. Брат. И пак за мен нищо не остана, защото не чакат. Ето бе, има. Да, има едно. Това не е трябвало да го правят така, да много пачнат. Аре, може да кареш. Ето тук има зарязане. Май. Или не ми дава. А, може. Може. А, да. Аре, коцио. Чакай, бе. Аз седям от водата тя. Яй, нагъл. Топа не може, защото е бъгна това. Аре, лато да взем. Ху. Аз не мога да взимам нищо от това. Сами даме, лато. Бах, бъгна. Така, сложете си армара. Добре, мога, защо не си свят? Пуска автоматично тъпата запалка. Бах ти.
Боже, защо не си пуска, взима автоматично оръжие, тук ти излезе от вода. Ето тук има нещо, хора. О, хора, тук е, тук е. Къде? Тук има някаква подземна. Кво е това? Бебета. А, някакво чудовище има. Олеле! О, гранати, гранати, гранати. Близнаци. Ще ползвам моята, чайте. И аз ще ползвам, чакай. Чакай бе, мятам граната. Проблем е, че идват. Айде, че бебета да подскачат. Върлих моя. О! Бебетата идват. О! Лопата! Убийте бебетата, че кац на нас. Айде, лопатата. Аз мога ли да ги шивам? Аз мога ли да ги шивам с лопата? Ай, тъпо, бебе, бата. Какво става, бата? Погледнете! Я дай видя къде тази лопата. Той го вземете. Опет, какво ай, е това по дяволите? Аз ще ги бия с лопатата, човек. И чуве! Какво видя, бе, Василе? Ми погледни! Ми това го видяхме отдавна, за какво говориш, това не е нищо ново. Добре, и сега как излизаме? Ми насам трябва. Надолу. А, дали? Не вярвам. А, не може. Има невидима стена. Аха, предположих. Дайте насам. Не ми казвай, че трябва да се връщаме. Брат, чакай, че нямам нищо, нито е, това, тук има дупка. Ма не знам, това е старата дупка. Това е... Значи връщаме просто. Олеле! Изчакайте, изчакайте. Не мърда да. А, кот се пази за бебе! Ударите. Пак ти... Малкото... Аре, нямам нищо за ядене, бе. Не, поне можеш да съем нещо от бебетата, очите им поне. Да! Монстър е изрод. Аз пия малко содичка. Още едно бебе, и ще ме... Ми се метна в лицето. Аз кога ги ударям с лопатата. Айде! Абе, знаете ли, че тя броните на големите май пазят от бебетата и не ти бият демич. Но не ти свалят и броня. Давайте да се връщаме по-бързо, че имаме доста работа. Той тук има нещо. Поцака видяхме. А, има гигант. Васе, ела тук. Ааа, моля. Добре, защо ме задръсти тя, бе, брат? Аре, бе! Ох, майко, ама свалиха ми армър! А, тая опата би най-ново демидж. Изболете опата би най-ново демидж. Дали, бе? Мале, опата ги сваля. Не мога да се отворя инвентара, да фак игра. Я? Я? Къде? Те вече умряха, ви няма да ме разберете. Ева, те това го разпасовете. Ето, тука уби! Не. Брат, още ли има живи, бе? Кот се, лопатата сваля същия демидж като брат ва. Не вярвам, аз ги разфасовах да е в едно с тази лопата. Да, защото е бърза. Някой мога да дари. Бре, защо не ми да ги режа, бе? Тош, още жив, бе! Човека му се живее. Оп, прави това, елате го разфасовете това. Още един има. Чакайте! Искам да използвам кръста! Със силата ми! Дадена от Господ! Искам да те накажа! Наказвай, не се наказвай. Ох, бе, вате! Неки пистени, ми... Ето, буквално лопатата ги сваля. По принцип го наказах, ама ох, кръка му! Видя ли, че лопатата е най-добре? Да, лопатата е много хубава. Армъра ми замина. А, то си е жив още, бата. Изобщо не се пазя. Аре, бе! Чочко! What? Чочко картицата. Стана 100, бе! Сега ще му разкура корема. Братки, какви са танкави, бе! Няма на харта такава. Крейтове, чупете! Ай, то си жив още, бе! Нищо интересно. Ето тук има още в този крейт нещо. Да, плат. Някаква броня случайно някъде. Няма, завършиха броните. Някакъв крейт да спускаме случайно, не е нищо. Да бе, ама въпрос е, че... Това ми мирише на задънена улица тази пещера. Тук къде дойдохме. Да, трябва съм нещо. Чакайте, има път на предел. А, няма. А, има, ла? Не, няма. Да не го беше откривал монстър. Еми, айде.
Давайте ръж назад. Тип да бебе. Абе, чакай абе, малко. Мудре, бе. А на парзалката как ще се върнем? Не знам. О, тук има флашлайт! Атачмент! От той е от ръката абе, му. Аз го е, бях взел, аз не знам как не сте го. Ай, котсто си мълчи, по-защо нямаме предмети. Че разглежи по стените мода има някакви тайни пътища. Какво стана, бе? Олеле! Годзила! Чакай, махай се от тук, аз ще се спълнам моите работи. Ето откъде май трябва да излезем. Да, да, да. Дебела. Блюп! Вземете му крайниците. Ма няма се хъбе повече границите, аз нямам вече граници, защото ви цяло. И аз май нямам. Не ги използват. Аз останах с една единствена. Бебета, аз скип. Тук има граници, тук има граници, ала ще си ги вземе. Връщам се. Ето тя... неща. Аз бе хвай, айди спредя. Къде бе коца? Ето тия кредитове тук, бе. Мале, как съм ги пропуснал? Добре, доста гранатки взех, супер. Ама не, го, и нагоре има път. Не бе, това нагоре е стария път. Нагоре сме, давай. Нагоре е стария, да. О, бебе, о, бебе. А, човек, който не държи нищо. Е, тук няма да имаме проблеми, то е само нагоре. Да, бебетата не ти бия демидж, ако си с броня. И не, не а, маска има тук. А, не, това е череп, лад. Това е хубаво. Искам кръст да намеря, бе. Кръст искам. Е, аз го имам, че не знам защо го нямаш. Нали не ми се беше запазил сейфа, бе, човек? А, ами аз не знам, не помня кога сме го взимали. А, моля. Е, предния път. Тук има дупка. А той за какво се ползва изобщо кръст? Нали ти каза да подпалиш тия гигантските? Не, и, не гигантите. Едни тия, дето нямат очи. Еми той въсето нищо не ги подпали, къде. Еми може би, защото в пещерата не работи. Е. Еми. Аз ще видя след като приключим къде може да се вземат кръстове. Айде. А, ето го изхода. Вънка. Е, много дна. Дано е ден, дано е ден, дано е ден, не е ден. Ау. Колко е? О, много съм гладен. Пет сутринта е, сега ще изгрее слънцето. Абе, ние сме на грешната посока, бе. Опа. Ай, натива си, но как може? Еми, дезориентирах се малко. Айде, вкъщи сме и няма зима, не мога да повярвам. Айде, Васи! Но задължително трябва да си взема стън палката. Абе, да не е разбил някой къща или не? Не, не просто не е толкова време. Грозна, по принцип. Просто това стана, докато ти си седеш на пейката и не правиш нищо. Еми, почивах си, бе, брат. А, не че урал да става готино за сега. Храста ни е пораснал! Храста ни е пораснал. Да! Еми, е, виж тук храста! Я да го видим. Ай, погледни. Много хубаво нещо. Чай си... така, така сейфчета. Чакайте те явно. Запали! Аре бе, брат, мами! И е време да... Ти направо да спим. Не. Давай да ти разваряме прекрасната маса. Заклещих се! Заклещих се! Ох, поправих се. Защо маха столовете? Ти столовете. Всичко ще разсепля. Ти мяза. Така. Оп. Чакай бе! То тръгна да копае без нас. Давай, копай! А, буквално го фърлям на 2 см. Да. Ай, Коцио, ще копаеш ли? Идим ме, батко, идим. Опа! Е, чай бе, то може, то не копа тук. На. Ай, не. То наша... моя се побърка. О-о-о! Отстрани! Излезе нещо. Опа! Ето го, отвора. Опа! Оцелих количката. Добре. Айде. Ае, доста реално са го направили, защото бая време си копаем. Да. Ами да не е като Майнкрафт. Да. О, готово е, можем да влизаме. Айде. Давайте. Кой отвори? Аз. А, Мейнли и Котсто. Сте един. Моля. Айде, дърпай мой. А! Включиш ли няма, бе? Няма, бе! Оле, то вътре е напало. Айде, слизам и аз. Трябва запалка, бат. Охо. Новото вкъщи. Дома, дома.
А, тук тука контейнерчета има, отворете си ги. Я. Yeah. Има ли лаптоп, искам да си принтирам неща. А, вижте! Пропусмокачка. Е, чак сега ли я забеляза? От преди 3 години работа. Бях казал за нея. Бор машина не мога да я взем. Мали... Приде принтер! Ехе! Чайте да се направим. Айде на лукса, брат ми! Е, лукса, бе. Я гледай, какво става, ядене? Ач, бебета! Абе, само за възрастни, плюс 18. Ще мога да пивам вода. Ей, бележка има, вземете бележката. Така, какво има друго в годилника? Албум, взех някакъв албум. Добре. Оха, още бебета. Аре, помогнете ми с тези бебета, бе, брат. Бебето тука, бе. Почти ме обиши вълното, бебе! Не мога го удара въгъла! Така. Таз врата... Някаква лична карта взех. Дайте шина, бат. Такова за музика. Това не може да бъде спряно. Това кое има за взимане? Списание... О, топка! Хора, вижте поля го има, може спим тука. Бележка. Айде да спим, аз ще направя сейва тука, между другото. Аз ще си направя също. Майко мила! Вижте какво взех! Какво взе? Какво взе, бе, че си умрял? Лазер атачмент! За... Къде го взе? Къде го взе? Охо-хо-хо! Къде го взе? Охо-хо, е от тука, кьора влизи. Е тука някъде. Аз никъд не мога да взема нищо тук. Еми, иначе си го взел. Еми, няма. А, 3D принтера. А, ето я! Картата, която ще ни послужи за следващият такъв бункер на Карал. Супер! Ще ги взима от някакви места, дето той не знае откъде ги взима. Е, от бюрото? Какво каза, че беше, къде си взял? Как казваш? Лична карта на Карал. Да бе, ама това другото кое беше. Какво има легло? Вече е лейзър сайт. Тук има дрека, аз не вземете. Така, о, да, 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 тук не си имаше дреха. Тук се едо нещо, какво е тук. О, ето, костюм. Това можем да го сложим на Кевин, между другото. Аз искам на мен си го сложа, манията му. Я, я, преоблечи се да те видиме, костюмар. Как се казва? А, ето го. О, вижте ме. Как се го сложи? Аз съм иконом, е, просто го намери в инвентара си. А, да. Монстър е, сервирай. Ще сервирам кърваво мезе, ето този пич, прясно помрял. Еми то ние като направим сева ще се появи още един костюм и ще го сломим на тебе. Аре, монстре, тури си мастило тука. Свърши ми мастилото, трябва да отида да взема още. Айде, едно бебе го изцамбури. О, бебето е живо тука. Айде, аз ще го намаля. Айде го солвате. Еми, ела да си го вземеш, какво ще кажеш? Айде да видим насам какво има. О, имам шейна. Айде да видя какво има. Ама маска ще трябва да се направя. Някакви генератори, чудеси. А какво е тек меш? Техническа мешка, де да знам какво е тек меш? Така... На ти бебешка. О, друга брат в Fire Axe! Къде? Firefighter Axe по-скоро, ей тука. Къде е тук? Да, то верно и тук има работа. Така... Къде е Firefighter Axe? Къде точно да си? Ето бе! В това? Да. Та е някаква по-нацепена. Ми добре, това е. По-добре, по-добре ще идем. Тия бебета са голяма досада. Ай, честно, ай разкарай се, бе, пикльо. Айде, добре, къде е тази братва да отида да си я взема? Охо, чудеса тук. Коце, коце, давай да се качваме, да сейваме, да излизаме. Аз съм сейвнал тука. Не, да, аз ще спя тука, сакаш ще спя в едно легло. А, не, аз ще спя отвън. Ба убийте това бебе поне преди да снитне, моля ви. То пак се респауне. Бъдме го през стената, брат. Така, качваме се нагоре. О, чакай да ви е Firefighter Axe как. Слаба ли е? О, добра е, добра е. Чудно. Това е много. Няма да видим. Виж му статовете. Мале, колко много демидж. О, това е най-добрата братва. Но е най-бавна. Еми, бавна. Даже си имаме и... И прокосмокачка си имаме даже. Супер. Да, да. А, има пожарен гасител, може би ще го взем сега. Какво има? Не знам дали ми дава. Е, имаме топ дупка. Честито. Знаете ли какво? Чакай, да ще ти дам моя костюм за него. Ела, приятелю. Ела, ела. Той стане като искат. Ела. Ама аз искам на върчето да й дам моя.
Ужас. Гледайте сега. Ама, ей! То се преби. Айде, абе, давай, мога дай. Ама, не ще... Ааа, цак! Ей! Кевин Икономов. Даже се стана като иконом. Верно. Мама мия, това беше една от най-трудните и наблъскани пещери, в които съм бил. Наистина на някои места беше доста тясно, а канибалите просто бяха твърде много. Но успяхме да се справим. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така и искате да гледате следващият възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.